Сега ще си говорим за Данс театър, Дерида, Денс Център с нов спектакъл, с много събития през изминаващата година, както и предстоящи сътрудничества. Наши гости днес са Атанас Маев, който е продуцент. Здравейте, добре дошли. Здравейте. И Живко Желязков, който е хореограф. Вярвам, че познато име на нашите зрители. Здравейте. Добре дошли. Мис Джули, това е най-новия спектакъл на Дерида, Денс Център, който публиката може да види утре. Това е втората дата на постановката. Мис Джули по госпожица Юлия на... Къде може да види? В Дерида, Денс. Да. По госпожица Юлия на Стринбърг. Точно така. Не съм гледала спектакъла, но доколкото ми казаха, три различни персонажа на тази жена. Да, какви така са е. Те? Представлението е дисекция на този сложен образ. Изобщо Стринбърг с неговата дълбочина и сложни образи беше изключително предизвикателство за нас. От една страна, първо да работим по Стринбърг и второ, самия процес на търсенето на синхрона между текст и танц и на точната форма, която по някакъв начин е свързана с... От една страна с театралното представление, но от друга страна с съвременния танцов перформанс. Казвате, мисля, че споменахте думата предизвикателство, обаче вие правите избора по какво да работите. Защо точно се спряхте на този текст? Разкажете ми. Ами, предполагам, както за повечето артисти, така и при нас, ние търсим предизвикателство. Тоест, за мен лично като хореограф и като режисьор е интересно изследването и търсенето на нещо ново. Като форма, като начин на комуникация, като тематика. И това е нещо, което е изключително интересно и провокативно за мен. Вие разбирате ли я тази жена? Харесвате ли я? Оправдавате ли я? О, да. Както Елена Ангелова заглави статия за госпожица Юлия в Литературен вестник, госпожица Юлия във всеки един от нас. Тя трябва ли да бъде оправдавана? Това е въпрос на лична преценка. Аз лично мисля, че всеки един от нас има някакъв вътрешен конфликт и това е нещо, което е нормално между неговото автентично аз и проекциите, които са внесени отвън. Тоест, какво за нас е важно, какви трябва да бъдем и какви сме всъщност. Така, добре, това е... всеки от зрителите може да отиде да гледа постановката и да прецени, да направи своето мнение, какво да бъде. Но, да поговорим сега малко за танца. Кажете ми, разкажете ми, какво се случи за Дерида Денс Център през тази година. Били сте на гастроли в Китай, в Ванкувър. Да, успяхме да стъпим на много сцени, непознати досега за нас и включително и в меката на танца в Израел, Сузан Делал през лятото и сега отново се завърнахме миналата седмица, като бяхме представлението в Лаос беше единственото чуждо представление, поканено в рамките на Израелската седмица на танца, предвид дългогодишно сътрудничество с Махол Шалем Данс Хаус от Йерусалим. Успяхме да покажем също така и разнообразието на проекта, което включваше и други две танцови представления на артисти от България и от Израел, които работиха заедно 4 седмици в България и 2 в Израел. И новината тук е, че целият проект е поканен на турне в Южна Америка следващата година от втората седмица на юли до третата седмица на август, където в Лима, Перу и Монтевидео, Уругвай ще успеем да срещнем мнозинството на латиноамериканския танц и публика. Не само това, критиката в Израел успя да отбележи спектакъл в Лапс на Живко, като едно от най-интересните събития. И съответно, самият спектакъл също е поканен да гостува в рамките на това турне. Какво видяхте в Израел? Защото вие казахте меката на танца. Ние не сме били в Израел. Не знаем какво се случва там в областта на танца. Кажете ни, кой гостува? В момента целият танцов свят от програматори и фестивални директори е концентриран в Израел. В две последователни събития, както споменах, Международната седмица на танца, така и International Exposure или международно изложение на танц.
Гостуваха близо 200 програматори от цял свят на експожъри и около 70 в рамките на Международната седмица на танца. Това са хора, които идват да видят възможностите и какво в Израел е продуцирано през годината. Да успеем да влеземе като акцент там, наистина беше изключително постижение, но и не само това. Живко Желязков беше поканен да журира в рамките на международният конкурс хореографски, който отбеляза най-добрите хореографии. Какво виждат в момента зрителите? Това е вашата постановка, част от нея ли? Флапс. Това ли е Флапс? Това е представлението Флапс, да, с което бяхме представили в Израел. Между Израел, Лима, което ви предстои, Перу, имате една спирка в метрото. Какво ще правите там? Да, това е още едно голямо предизвикателство. В момента сме в подготовка. Предстои създаването на нова локация за съвременно изкуство в метростанция. И се надяваме, че до около 4 месеца ще можем да ви посрещнем в нашия нов дом. Къде? Коя метростанция? Метростанция Джеймс Баучер. Като държим да отбележим, че с този проект ние ще създадем условия за представяне не само на съвременен танц, но театър, гранични форми, визуални изкуства и наистина смело мога да кажа, че това е един доста сериозен проект, върху който сме концентрирани и вярваме, че ще се получи по най-добрия начин. А това е инициатива ваша с метростанцията или с Софийска община? Това е инициатива, която първо проистича от това, че ние някакси растейки като общност и като организация, имахме нужда да излезем от рамките на само една локация, която в момента помещаваме и по някакъв начин да увеличим възможности на танца. И в търсенето ни попаднахме на това пространство, което беше обявено на публичен конкурс. Тоест, ние наемаме, но в партньорство с Столична община. Тоест, ние ще имаме един добър, прекрасен домакин в лицето на Метрополитен, поне до момента са такива нашите отношения. Но да, може да кажем, че е наша инициатива подкрепена от Столична община, която изключително благодарим и която също до голяма степен е подкрепена и от нашите партньори от Фондация Америка за България, които ни помага да направим тази стъпка. Кажете за наградата на София, която... Тази година така спечелихме наградата на София за култура в категория танц и тя беше свързана с реализиране на една мечта, която сме имали от години наред, да бъдем домакин на едно от най-интересните изключителни събития в Европа за танц, или това е фестивал от Spring Forward на платформа Airwaves Dance Across Europe, като по този начин близо 350 артисти, програматори, гости, които изцяло работят в сферата на съвременните изпълнителни изкуства, бяха в София и, както се казва, маркирахме столицата ни като, може би, територия за съвременен танц и акцент съвременен танц. Имам ключов, много важен въпрос, ще ми се възхитиш за метрото. Може ли да си го задавам? Аз ползвам метрото. Кога ще бъде събитието в метрото? Това искам да ви питам. И с какво ви е интересно? Доста културни събития се правят в това особено пространство. Чете се поезия, примерно. Аз съм имал изложба с подводна фотография в станцията на НДК. Пиши ми двойка, че не го споменах, че не го знам. Не, да не кажеш, че не съм наясно какво случва. Случва се хубави неща там. Това е една за хубава вас, традиция. Какво е интересното в това? Едни хора, които им е бързат, студено им е, топло им е, кишево им е, мокро им е. Аз лично свързвам метрото с... Като цяло това е свързване. Както е и самото пространство. Неговата идея да свързва хората, да свързва различните изкуства. И мисля, че какво по-прекрасно място за тази дейност. Защо не? И какъв по-прекрасен завършък на този разговор? Само да извинявам се, преди завършика да кажа, че това не е събитие, понеже събитийността има еднократност. Това е дългосрочен проект и създаване на нова локация и пространство, което ще има постоянна програма и възможности да домакинстваме и наши колеги, както и от България, така и от чужбина. Чудно, хубави новини. Благодаря ви много. Благодаря.